И така, господин Петков, стабилна ли е сглобката? Има ли скандали в сглобката при ротацията? Какво си говорихте с вашите партньори от ГЕРБ? Това, което в момента говорим, е как да направим така, че да има минимални трусове в управлението, да има минимални промени. За нас ротацията означава пълна ротация между Мария Габриел и академик Денков, като най-логично е, и ние заставаме много силно зад това, че Мария Габриел трябва да бъде премиер на България, но като премиер това е тежка задача и не мислиме, че е нормално или че трябва да се съвместява с външен министър. Защото аз знам какво означава да си премиер. Означава, че ти имаш отговорност към всички министерства и тази задача е толкова тежка, че по никакъв начин не е хубаво да се съвместяват повече от една роля. Не случайно в Европейския съюз няма нито един премиер и външен министър заедно. Едновременно с това, мисля, че има много формати в Европейския съюз, където се явяват само външните министри. И ще е странно българският премиер да бъде на тези формати, а също ще бъде странно, ако нямаме представителство там. Така че от тази гледна точка аз мисля, че те са много добър екип. Ние заставаме зад Мария Габриел, тя ще бъде добър премиер, но вярваме, че специалният статут на академик Денков и на Мария Габриел може да бъде запазен най-добре и лицето на България да бъде едно, независимо от ротациите, ако те си сменят пълните позиции. Вице-премиер и министър на външните работи да бъде академик Денков и премиер с пълните правомощия като премиер да бъде Мария Габриел. Това не е ли образование в крайна сметка? Той така казва, че иска да пътува и да лети. Това е нещо от неговите основни цели на това да бъде министър, външен министър. Защо е това негово желание да лети навън в чужбина? Сега, не слушах част от колегите. Това е абсолютна глупост, че някой иска да лети. Това го е казал той. Тук става дума за представителството на България във всичките формати в Европейския съюз. Знаеме, че има следните неща, се случват тази година. Имаме европейски избори, има избори в Англия, има избори в Щатите. От тази гледна точка България трябва да има екип в нейното представяне. Премиера винаги представя държавата. Премиера винаги има най-тежкото представителство. Решенията се взимат в съвета с другите премиери. Всички го знаем това. Ето защо ние не трябва да се опитваме да намалиме възможността България да бъде представена навсякъде. Трябва, напротив, в екип, както до сега Мария Габриел и академик Денков да върват заедно, както навън, така и навътре. Това е формата. Може ли това да щупи като цяло ротацията и да се окажем на 6 март с подадена оставка, но не избрано следващо правителство? Кой ще отстъпи? Аз мисля, че тук има разумни хора и не мисля, че може някой да си помисли, че ще се щупи сглобката, защото някой иска да има силни претенции, да има и премиерски пост, и министерски пост. Това за мен е не несъстоятелна теза, така че се надявам, че всички ще бъдем разумни. Това не е ли нарушение на договореност? Чакам да се сменят само малко министри или искат повече смени, то политически възмения в... Господин Петков, това не е ли нарушение на договореностите, тъй като в управленската програма... Сега. В управленската програма не е ли разписано, че Денков трябва да стане министър на образованието? Сега, това и този отговор ще отговоря. Първото нещо е, че според нас ние осъзнаваме, че за България единственото нещо, което трябва да се случва е правителството да продължава да управлява с ясна програма, с всичките ни приоритети, го знаеме за еврозоната приоритетите, знаеме за законодателните. Така че в този момент нашия фокус е Мария Габриел да бъде премиер и правителството да продължи с минимални промени, така че да не правиме стресове в управлението. ГЕРБ съгласен ли с това? В момента водиме преговорите. Аз мисля, че и те са със същото мнение, че държавата не трябва да бъде оставена в вакуум. И минималните промени, всъщност, ако се замислите, един министър научава своята администрация, взима време. И колкото по-малко ротации се случват с другите министри, от наша гледна точка толкова по-смислено, защото тези хора могат да продължат политиките, които са правили до този момент и управленската програма да бъде максимално спазена в ритъм. Защото ако сега се сложат някакви нови хора, те ще трябва
те първа да се запознават с всичко. В управленската програма не е ли разписано, че господин министър на образованието, когато настъпи ротацията, и ако той поиска поста на вице-премиер и министър на външните работи, това не е ли нарушение на договореностите? Това, което е, вижте, най-важният документ е декларацията между Мария Габриел и академик Денков. Там ясно се казва ротация и никъде няма документ, който някъде е разписан, където Мария Габриел да има позицията външен министър. Че нотариус е бил близък до Певски и до Гешев. Днес ще излезем с нова комисия, временна комисия, и всичките теми по този казус ние искаме да бъдат разисквани в най-голяма дълбочина и се надявам да стигнем до някакви реални открития, така че този тип случаи, не само заради убийството, но въобще с задкулисието в правосъдната система, да не бъдат да останат в историята. Защо сте избрали отделни проекта по тази тема, извинявай, Мария? Защо ГЕРБ и ДПС имат един проект, а Продължаваме промяната имат друг проект? Имате някакви разминавания или по-скоро виждаме, че последните дни ви е трудно да бъдете заедно? Не, напротив, днес решихме да ги обединим по време на председателския съвет, така че там няма драма. Кога се промени позицията ви за мястото, което ще заеме господин Денков в бъдещия кабинет, защото самият той преди няколко месеца беше казал, че се вижда като министър на образованието? Вижте, когато то е толкова динамичен външния свят и когато ние вярваме, че един премиер трябва да е премиер. Нали, това е най-тежката корона в държавата. Според нас не е добра идея да се вкарва нов министър на външните работи, който пък въобще да не е в течение на какво се случва. Ние вярваме, че академик Денков в последните месеци се доказа като човек, който представлява България по най-добрия начин за външния свят, и техният тендем трябва да продължава да работи в пълен синхрон, но този синхрон трябва да бъде обединяващ и силите им на двамата да се използват заедно, а не да се опитваме да съвместяваме позиции, които в Европа не се съвместяват. Доколкото знам, има само три държави в света, които имат такова съвместяване. Едната от тях, доколкото знам, е в африканския континент, за другите даже не знам точно къде са, но това не е нормално да имаме, когато имаме такъв добре работещ тендем, да се опитваме да не го използваме в пълната му сила. Как си обяснявате обаче желанието на Мария Габриел да остане външен министър? Защо го правите? Вижте, аз се радвам по този въпрос, че ето, днес имаме комисия, която ще влезе в детайл по казуса за нотариуса, но не само за казуса на нотариуса, а за цялата съдебна система и какво се случва. Виждате, Конституцията я направихме в същата посока. Виждате, че антикорупционната комисия сега се изпращат правилата в Европейския съюз. Всичките тези неща, всяка една стъпчица може би не е достатъчна сама по себе си. Но заедно България се движи напред. Благодаря ви.